Какво казаха хората? Здравей! Чуваш ли често едно гласче в главата си? Какво ще кажат хората? Това дали си го измислил ти? Може ли едно малко дете да мисли какво ще кажат хората? То обикновено си мисли за неговите неща или най-много какво ще кажат неговите родители, мама и тате. Какво ще кажат хората е социална измислица за манипулиране. А този израз даже не са го измислили твоите родители. Те са го чули от техните, които на свой ред имитират своите родители. Освен този израз, много други убеждения са закодирани в главите ни. Казвам закодирани, защото когато чуеш едно твърдение няколко хиляди пъти, ти го кодираш в главата си. Сам можеш да довършиш изрази като жените са, мъжете са, парите са. Да се върнем на какво ще кажат хората. Какво казаха хората, когато Иванка се разведе? Да ги чуем. Майка й каза: Леле, какво ще кажат хората? Разведена жена, срам. Баща й: Аз съм с теб, моето момиче. Никой няма да те тормози, щом аз съм тук. Приятелката й каза: Браво! Време беше да го оставиш тоя. Той за нищо не става. Да взема и аз да се разведа. Съседите казаха: Какво и стана? Толкова добре се разбираха. Приятелите на мъжа й: Какво ни му хареса? Веселяк, голейджия, толкова е забавен. Всеки казва това, което е от неговия опит, от неговата камбанария. Всеки отразява своите възгледи. И най-важното е, че както се казва, всяко чудо за 3 дни. Поговорят ден-два и се обърнат отново към своите проблеми. Тогава става не какво ще кажат хората, а какво казаха хората. И ако ги питаш, те всеки път ще казват различно нещо. Това, какво ще кажат хората, е дълбоко заседнало в нас и като някакво змийче се измъква всеки път, когато сме на път да вземем решение. Затова често решаваме да се откажем от новото и да се върнем по отъпкания път, където обаче е скучно. На третия ден си казваш: Пак ли? Това го знам, омръзна ми. Индивидуалните консултации могат да помогнат да се открие откъде идват този и подобни модели на мислене и оттам на поведение. От родителите, приятелите, прародителите, а понякога и от някой минал живот. Например, моя клиентка имаше неописуем страх да тръгне на пътешествие. Всеки път се разболяваше и лягаше на легло. Ако беше много важно да пътува, половин час след самото тръгване, болестта й изчезваше безследно. Оказа се, че това е травма от минал живот, когато е загинала внезапно при първото си пътуване по море. Извива се буря, която потопява кораба. След сеанса симптомът изчезна напълно. Сега клиентката ми пътува свободно, без страхове. Сеансите се провеждат под формата на разговор, в който клиентът сам намира своите отговори и осъзнавания. Друг случай – страх от изява. Материалът е готов, но самия запис се отлага с дни и месеци. Открива се случка в детството, при която съученици са се присмели на клиента и са заключили неговия потенциал за изява пред хора. Това довежда до промяна на цялостното му поведение. След сеанса клиентът се чувстваше прекрасно и още на другия ден започна да пише и да записва. Трети случай – бизнес, който е замислен и стои в очакване да започне цели 7 години. Оказа се, че причината за отлагане са изрази чути в детството от авторитетни хора. Още на другия ден бизнесът стартира и тръгна много добре. Какво казаха хората? Те отдавна са забравили, за разлика от теб, който продължаваш да повтаряш и въртиш едни и същи думи и изрази в главата си. Не е ли време да се разделиш с тях и да посадиш новите, подкрепещи убеждения, които ще ти помогнат да живееш своя собствен живот, а не този на твоите родители, познати и предци? Обади се!